Внимание! Вратите се затварят. Следваща станция Витоша. Next station Витоша. Станция Витоша. Крайна станция. Умоляват се пътниците да напуснат влака. This is the final station. All passengers must exit the train. Внимание! Вратите се затварят. Следваща станция Джеймс Баучер. Next station Джеймс Баучер. Станция Джеймс Баучер. Уважаеми пътници, при напускане на влака не забравяйте багажа си. При забравен багаж, моля незабавно се обадете на телефон 02 921 21 00. Внимание! Вратите се затварят. Следваща станция Европейски съюз. Next station European Union. Станция Европейски съюз. Внимание! Вратите се затварят. Следваща станция Национален дворец на културата. Връзка с линия 3. Овча купел, Хаджи Димитър. Next station National Palace of Culture. Transfer to line 3. Овча купел, Хаджи Димитър. Станция Национален дворец на културата. Връзка с линия 3. Овча купел, Хаджи Димитър. National Palace of Culture. Transfer here to line 3. Овча купел, Хаджи Димитър. Внимание! Вратите се затварят. Следваща станция Сердика. Връзка с линия 1 Люлин Младост и линия 4 Обеля, летище София. Next station Сердика. Transfer to line 1 Люлин Младост and line 4 Обеля, София Airport. Станция Сердика. Връзка с линия 1 Люлин Младост и линия 4 Обеля, летище София. Сердика Station. Transfer here to line 1 Люлин Младост and line 4 Обеля, София Airport. Внимание! Вратите се затварят. Следваща станция Лъвов мост. Next station Лъвов мост. Станция Лъвов мост. Уважаеми пътници, при напускане на влака не забравяйте багажа си. При забравен багаж, моля незабавно се обадете на телефон 02 921 21 00. Внимание! Вратите се затварят. Следваща станция Централна ЖП гара. Next station Central Railway Station. Станция Централна ЖП гара. Внимание! Вратите се затварят. Следваща станция Княгиня Мария Луиза. Next station Княгиня Мария Луиза. Станция Княгиня Мария Луиза. Уважаеми пътници, при напускане на влака не забравяйте багажа си. При забравен багаж, моля незабавно се обадете на телефон 02 921 21 00. Внимание! Вратите се затварят. Следваща станция Ханко брат. Next station Ханко брат. Станция Ханко брат. Внимание! Вратите се затварят. Следваща станция Надежда. Next station Надежда. Станция Надежда. Внимание! Вратите се затварят. Следваща станция Бели Дунав. Next station Бели Дунав. Станция Бели Дунав. Внимание! Вратите се затварят. Следваща станция Ломско шосе. Next station Ломско шосе. Станция Ломско шосе. Внимание! Вратите се затварят. Следваща станция Обеля. Next station Обеля. Станция Обеля. Уважаеми пътници, при напускане на влака не забравяйте багажа си. При забравен багаж, моля незабавно се обадете на телефон 02 921 21 00. Внимание! Вратите се затварят. Следваща станция Сливница. Next station Сливница. Станция Сливница. Внимание! Вратите се затварят.
Следваща станция Люлин. Next station Люлин. Станция Люлин. Внимание! Вратите се затварят. Следваща станция Западен парк. Next station Западен парк. Станция Западен парк. Внимание! Вратите се затварят. Следваща станция Вардър. Next station Вардър. Станция Вардър. Уважаеми пътници, при напускане на влака не забравяйте багажа си. При забравен багаж, моля незабавно се обадете на телефон 02 921 21 00. Внимание! Вратите се затварят. Следваща станция Константин Величков. Next station Константин Величков. Станция Константин Величков. Внимание! Вратите се затварят. Следваща станция Опалченска. Next station Опалченска. Станция Опалченска. Уважаеми пътници, при напускане на влака не забравяйте багажа си. При забравен багаж, моля незабавно се обадете на телефон 02 921 21 00. Внимание! Вратите се затварят. Следваща станция Сердика. Връзка с линия 2. Надежда Лозенец. Next station Сердика. Transfer to line 2. Надежда Лозенец. Станция Сердика. Връзка с линия 2. Надежда Лозенец. Сердика Station. Transfer here to line 2. Надежда Лозенец. Внимание! Вратите се затварят. Следваща станция Софийски университет Свети Климент Охридски. Връзка с линия 3. Овча купел Хаджи Димитър. Next station София University Сент Климент Охридски. Transfer to line 3. Овча купел Хаджи Димитър. Станция Софийски университет Свети Климент Охридски. Връзка с линия 3. Овча купел Хаджи Димитър. София University Сент Климент Охридски. Transfer here to line 3. Овча купел Хаджи Димитър. Внимание! Вратите се затварят. Следваща станция Стадион Васил Левски. Next station Васил Левски стадиум. Станция Стадион Васил Левски. Уважаеми пътници, при напускане на влака не забравяйте багажа си. При забравен багаж, моля незабавно се обадете на телефон 02 921 21 00. Внимание! Вратите се затварят. Следваща станция Жулио Кюри. Next station Жулио Кюри. Внимание! Влакът ще се движи до станция Летище София. This is a line 4 train to Sofia Airport. Станция Жулио Кюри. Внимание! Вратите се затварят. Следваща станция Геме Димитров. Next station Геме Димитров. Внимание! Влакът ще се движи до станция Летище София. This is a line 4 train to Sofia Airport. Станция Геме Димитров. Внимание! Вратите се затварят. Следваща станция Мусагеница. Next station Мусагеница. Внимание! Влакът ще се движи до станция Летище София. This is a line 4 train to Sofia Airport. Станция Мусагеница. Внимание! Вратите се затварят. Следваща станция Младост 1. Връзка с метровлаковете за Бизнес парк. Next station Младост 1. Transfer for service to the Business Park. Станция Младост 1. Връзка с метровлаковете за Бизнес парк. Младост 1. Transfer for service to the Business Park. Внимание! Вратите се затварят. Следваща станция Младост 3. Next station Младост 3. Станция Младост 3. Уважаеми пътници, при напускане на влака не забравяйте багажа си. При забравен багаж, моля незабавно се обадете на телефон 02 921 21 00. Внимание! Вратите се затварят. Следваща станция Интерекспо център Цариградско шосе.
Next station Интер-Експо Център, Цариградско шосе. Станция Интер-Експо Център, Цариградско шосе. Внимание! Вратите се затварят. Следваща станция Дружба. Next station Дружба. Станция Дружба. Внимание! Вратите се затварят. Следваща станция Искърско шосе. Next station Искърско шосе. Станция Искърско шосе. Внимание! Вратите се затварят. Следваща станция Софийска Света гора. Next station Софийска Света гора. Станция Софийска Света гора. Внимание! Вратите се затварят. Следваща станция Летище София. Next station София Airport. Станция Летище София. Крайна станция. Умоляват се пътниците да напуснат влака. София Airport. This is the final station. All passengers must exit the train. Внимание! Вратите се затварят. Следваща станция Жулио Кюри. Next station Жулио Кюри. Внимание! Влакът ще се движи до станция Бизнес парк. This is a line 1 train to Business Park. Внимание! Вратите се затварят. Следваща станция Геме Димитров. Next station Геме Димитров. Внимание! Влакът ще се движи до станция Бизнес парк. This is a line 1 train to Business Park. Внимание! Вратите се затварят. Следваща станция Мусагеница. Next station Мусагеница. Внимание! Влакът ще се движи до станция Бизнес парк. This is a line 1 train to Business Park. Внимание! Вратите се затварят. Следваща станция Младост 1. Връзка с летище София. Next station Младост 1. Transfer for service to Sofia Airport. Станция Младост 1. Връзка с метровлаковете за летище София. Младост 1. Transfer here for service to Sofia Airport. Внимание! Вратите се затварят. Следваща станция Александър Малинов. Next station Александър Малинов. Станция Александър Малинов. Внимание! Вратите се затварят. Следваща станция Александър Теодоров Балан. Next station Александър Теодоров Балан. Станция Александър Теодоров Балан. Уважаеми пътници, при напускане на влака не забравяйте багажа си. При забравен багаж, моля незабавно се обадете на телефон 02 921 21 00. Внимание! Вратите се затварят. Следваща станция Бизнес парк. Next station Business Park. Станция Бизнес парк. Крайна станция. Умоляват се пътниците да напуснат влака. This is the final station. All passengers must exit the train. Внимание! Вратите се затварят. Следваща станция Западен парк. Next station Западен парк. Внимание! Влакът ще се движи до станция Сливница. Внимание! Вратите се затварят. Следваща станция Люлин. Next station Люлин. Внимание! Влакът ще се движи до станция Сливница. Внимание! Вратите се затварят. Следваща станция Сливница. Next station Сливница. Внимание! Влакът ще се движи до станция Сливница. Станция Сливница. Крайна станция. Умоляват се пътниците да напуснат влака. This is the final station. All passengers must exit the train.